Deci noi a computer prin trebuie să naște de cea cu două ucraini. Și din aceea trebuie să nu au lume rușit. Eu mă te pregătit, mi se prestare că te ai bolii că tu aboli gheni. Te zic ora, s-o dă te viști să zici pe străni, se fac cam srednă pe prezoane, că se zbujită, nu au vără să ucini, vă viști ucini. Защото първите години така на демокрацията имаше чувство, че ще ги едва ли не са само сурово месо, демографски лице, много бедни, много главни и с радост и удоволствие ще дойдат в България. И ще ни помогнат, нали, да ликвидираме и демографски и баланс, който те правят наистина. Но имайте предвид, че българите в Молдова и Украина почти всички са с средно и висше образование. Почти всички са сериозни специалисти в някаква област. И когато идват от естествено, те не отиват на село, а те търсят работа в градовете, защото са лекари, зъболекари, медицински сестри, инженери, компютърни специалисти, има и между тях, особено те да говорим с градове. И са едни пълноправни български граждани. Това важи също и за българите в Румъния, до голяма степен за българите в Сърбия, в Гърция и така нататък. Между тях има и милионери, между другото, особено в Украина. В Украина българите, тъй като те запазиха колхозите, в друг смисъл направиха това, което ще направим и ние, като видите, и за членерни дружества на правоимост. И естествено тези колхози, една равна хубава земя в Украина, да житницата на Русия. Произвеждат много, църквите всички са нови, са златни куполи, къщите и нови на всичките. Сега, ако идват при нас някои от тях, то е само защото селата са пълно кръвни, всичко да знам. Там селата, вика, нашето село е малко, 5000 души е само. В училище имаме само 457 деца. Не се приемам. Там се намират най-големите български села, Паркани, 11 хиляди души. Села, с 3 гимназии. Та не ги мислете, това са хубави, красиви хора, там се обмешава малко кръвта. Като там ние си имидираме, те с двора поставят, руснаци, украинци, ожени се тук, второто поколение го няма, второто поколение са българи. Но физически се отразило така. Сини руси, руси, светли очи. Ни красавица. Много интересно. И няма да се губим, ако положим повече усилия за тях. Сега те започват, защото имат пари, както казах, да правят някои неща, паметници на поправа, неха на старовки, там по местата на техните погребения. Така. Това прави българската държава. Стреми се да помага, помага сериозно, макар че, тъй като с известна безспорност, аз съм автор на тази правителствена програма, според мен. Но сам съзнавам, че в условията на икономическа криза не можем да правим всичко, което ни се иска. Но правим доста. Правим доста и хубавото е, че тази политика се продължава от семейния ден, по същото, по определени причини. Не свързани с работата ми. Трябваше да напуснат това пусто. Други въпроси? Да? А може да се направи някаква кампания за дарение, например, на учебници? Защото в училищата и в детските градини има много литература и книжки, особено в издателските къщи, които идват за рекламиране на материалите им. И тези неща остават да се изпратят като дарение на банатските, например, които разбрах с какво удоволствие ги приемат и колко им е интересно да има такава литература. И същевременно ще запознаят децата от детските градини, от училището с тези материали, да са в течение на това, което се случи в България, а и да помогнем с нещо на тези. Може би се очудите, но наистина няма нищо. Тези спонтанно възникващи на базата на ентусиазма училище, на които наистина са бирали книги, аз съм пращал цели микробуси, вече нещата се канализираха.
училищата са подчинени на... са подчинени вече от тази година, признати са от Министерството на образованието, толкова определени програми, изпраща специално отпечатани учебници, тетрадки и т.н. Някои от тях двуезични, защото има много деца от смесени бракове, които не знаят добре български език. И е хубаво, паралелно с езика, който е в Австрия, Германия, на немски и български, да могат да правят съчетания в Испания, испански и български и така нататък. Както ви казвам, българската държава се е погрижила, то е спонтанен ентусиазъм, няма нужда. Както казах, и компютри дори не са необходими на всички. Някъде общности са достатъчно богати да си ги купят. Но в Молдова, тя е най-бедната от всички държави, дори в Украина мисля, че няма нужда. По-скоро им трябва художествена литература, защото те поддържат неща нещо. Около да влезе гимназията в Болград. Аз българска гимназия не съм виждал така добре оборудван. Пред всяко дете компютър, пред големи екрани, за учителката и т.н. Там общността е много богата. Изгоря купола на църквата в Болград, тази църква няма, може би само Александър Невски е по-голяма, като православна църква от Болградската българска църква. Но купола, те самите се събрали пари, нашето правителство, като се накани, все пак има известна бюрокрация, те се събраха 450 000 евро. Украинските българи при положение, че трябва само 250 000. И ги живеят българите в Украина. Те са сериозни хора. Значи тези пионерски години, нали, на събиране, дарение, помощ, учебници, минаха. Значи на всяка има специфични нужди. Куда да справим за българското училище в Солун? 40 българи се оженят за 40 богати гърка. И естествено, ви смачка е подчета, и гърците купуват всичко. Децата учат българското училище, нали? Едни засупани муми, къде ги гледат. И това е радостно, имаше и две цигнати между тях. Мъж за супеници, или високи, хубави. Мисля, че къв е мъжът ми е полковна полицията, къв е мъжът и фабрикант. Така че няма проблем, какво да кажа. Те са специфични неща. Нали, в един момент им потрябва нещо, моли, намериш портрета на български възрожденец, да облепим училище. Викам, мога. Колко ме. Те искат българска църква, там те има като Фатина. Срещам се с митрополита, той и към Фатина вече дава църква за българите. Соло няма ли да даде? Той вика, ако ми върнете света на един в Пловдив, ще ви дава на църква. Към айде стига, Ева Николай, ще откачи. Така. Специфични неща ми трябва във всеки един момент, но в момента не мога да кажа. Детски книжки. Детски книжки сигурно ми ги трябва, защото децата се сменят. Знаете ли колко е интересно, аз казвам, не те деца ви ги взимате уикенди. Те идват и с радост или на сила. Деца, като ги карат на сила, отнемайки им уикенда, викам, те ще намразят и България, и българския народ, и български език. Говори за децата в Австрия, Гърция, които са отнесени. И те ми казват, не, децата ме с радост идват и не ме лъжат. Това е повода да можеш да говорят на български език и други другарчи. Защото все пак това ги потиска, да трябва да говорят само на немски или само на гръцки. И с радост някой път с температура, аз ти го пускам, но той вика, няма много температура, ще отиде. Там се запознава с други българчи, че свободно можеш да говорят на български език, това че. Но говоря, може би, неправилно на моменти. Защото не го среща, защото кой друго да говори така, но там се установяваме да контакти за цял живот. Те ще продължат после средното училище, в университета, с това като станат бизнеса, нещо си помагат взаимно. Точно така са правили и гърци, и поляците, които са иммигранти по-рано от нас. На груби език се нарича гръцката мафия, щатите гръцката мафия.
италианството. Това ми е, не става непременно за престъпни действия, а по-скоро за един клуб от хора, обединени от това, че са българи. И действат и мен. Много ми е радостно, че много ми е радостно това нещо, че не само българи, но и цигани турци, карат деца от България, които са още се установили се във Франция и почна да е нормален живот. Става дума за какво налите цигани детни връщат, има и цигани, които работят. Може би виждате по телевизията, работят и пращат децата в българските учили, също правят и българските турци. Имахме един случай и си признава се, като съм министър, от Северен Кипър, където са оцепят се турска общност, не признат цял свят, освен на Турция. Там има български селници, които идват и поставят въпроса на нашия консул в другия Кипър, да си направят училища. Те са само турци. Нашия консул се е видял в чудото, не може да вземе такова решение. Тъй като ние не сме признали тази държава. Те викат, искат децата ни да знаят български. Ще бъдат българи, те нататък. Няма нови, след време. Трудно и не знам как ще реши този въпрос. Аз напуснах. Трябва да питам. Дали сме основали училище и себе. Други въпроси? Да. Или вижте. Да питаш къде съм си загубил портфела, аз ти отговорих вече по телефона. Питай нещо друго, по-сериозно. И не живи питат къде съм се загубил портфела, къде на мерка, че съм бил министър без портфела. И аз помня тази дойка на една циганка. Питайте, винаги питат сериозни въпроси. Сега къде ми е портфела. Аз го нямах от самото начало. Други въпроси? Да. Възможно ли е бежанци от чеховското въстание да се заселили на територията на град Раковски? Да, възможно е. И ще ви кажа защо. Чеховското въстание беше толкова неясно по документи, че ние дори не знаехме годината на потушаването. Имаше съчинение. Извинявам се на стълността, преди да почне да работя в Ватикана, които отнасяха края на чак на 1689 година. За щастие, покрай всичко друго, намерих един документ, който написан от епископ Кнежевич, ми се беше последния, последния преди възстанието, по време на възстанието, писан три дни, той сам пише три дни, след разгрома на Чиховци. От което става ясно, че може би, не е било и чак такова голяма планета.